Попитай лекаря е предаване, което интригува милиони зрители по цял свят. Стартира успешно в телевизионният гигант ABC, а високият рейтинг осигурява място на шоуто по цял свят. Щастлива съм, че заедно с вас можем да го гледаме и по ефира на Код Хелт ТВ. Забавен и безкрайно любопитен е начина по който и лекаря представя най-новото от медицината и грижата за човешкото здраве. Още пилотният епизод грабва вниманието с въпроса, защо е толкова трудно да отслабнем? И има ли лесен начин, ще ни дадат отговор на този въпрос? Гостите ни е в студиото. Много се радвам за този страхотен екип, който се е събрал. Гостите е в студиото са доцент Лачезар Лозанов ендокринолог и доктор Мария Николова, която е диетолог. Здравейте! Много се радвам, че сте ми на гости. Здравейте! И ние се радваме за пореден път да сме при вас на гости. Така, на мига в епизода стана ясно, две, така светнаха две червени лампички, че една трета от населението на света е с наднормено тегло и затластяване. Вярно ли е това? Това е а, вярно. Факт и расте. Да. За съжаление, а, има хор... прогресия. Даже хората с наднормано тегло общо са около 60-65% от населението последните години. А тези с наднормано тегло са около 30%. А, разбира се, това зависи от а, много неща, всъщност в различните континенти хората с различни традиции, обичаи в храненето, в начин на живот а, имат и различно телесно тегло. защо така се промениха нещата? Спомням си в моето детство, че ме пращаха за хляб до пекарната и аз винаги единия го изяждах още на колелото, а бях изключително слаба. В смисъл, хранихме се много, аз, аз лично съм яла хляб доста, нали, сега дори не си го позволявам, да си казва хляба само се мирише, yeah. а така драстично се промениха нещата във времето. Имате ли обяснение? Това е въпрос за 1 милион долара. <сък> нали? Но, но като цяло би било много лесно да дадем еднозначен отговор. освен гените, които ни така сме създадени преди милиони, и милиарди години, еволюцията не успяла да промени този заложен генетичен вариант ни да пестиме енергия, защото не като сега нали, на една ръка разстояние храната, ходиш, обикаляш, търсиш, я намериш, я не намериш. Тоест, трябва .е. като намериш храна, и то са много силни мъки усилия да откриеш откриш тая храна, да пазиш енергията. Това е първото нещо. Второто нещо, факт е, че се промениха гените, са нещо, което няма как да измениме, но можем да ги изявиме тези, този пестелив генетичен вариант, който ние им посредством ниска физическа активност, защото сега аз не знам кое дете ходи с колело да, да пазарува и с високи енергиен прием. И... Може би качеството на храната? И за не, ли е начин на живот. Да, ниско, нисък енергорасък, да. висок енергоприем и не на последно място самите храни, ако мога да кажа така, станаха все по-концентрирани. Тоест храна с по-малко биологично активни вещества, по-малко зеленчуци, плодове, по-малко храна, за сметка на храна, която внася много енергия. Аз искам да добавя нещо. Примера беше в детска възраст. Тогава човек расте, той е физически по-активен и му трябва повече храна. Той може много по-бързо да изразходва и да. Загуби енергия, свързано с неговата физическа активност. Но, да, обаче, докато се готвих за предаването, точно това ми направи впечатление, че по статистика, всяко трето-четвърто дете в първи клас е с наднормено тегло. Обаче, къ къде всъщност е проблема? Дали в родителите, дали в начина на живот, дали в средата? Аз ви предлагам да, да гледаме първо видеото и след това ще го коментираме.